колеги! Да, ползвам процедурата за декларация от името на парламентарната група БСП за България. Конкретният повод е нашия разговор днес, позоваването ви на добри практики, на блицконтрол и на неспиращите подмятания. Моля ви, моля ви. За търсене на национално съгласие. Моля ви за ред в залата. По важни теми. Дано да не е по дневен ред. Както и обвиненията за това, че БСП не е приела предложения за председателство на Народното събрание и за участие с персонално участие на наши представители в кабинета на господин Борисов. Това с блицконтрола, разбира се, е конкретен случай. Аз няма да го засягам, защото познавам правилник. Но този въпрос ражда няколко други, много по-сериозни и по-големи. Първият е за смисъла на политиката и за позоваването ви на добрите практики за големи коалиции в Европа. Да, имаше такива, колеги. И всички видяхме до какво доведоха те. До раждането на популистки и националистически партии. Защото големите коалиции унищожиха системните партии, унищожиха традиционната политика, унищожиха идеологическите различия и принципните спорове между ляво и дясно. Втори въпрос, който възникна от тази дискусия, е за политическото представителство. Вие водите след себе си много хора над 1 милион. Ние представляваме тук близо 1 милион души. И ние тук не говорим от свое име и в лично качество, а от тяхно име сме изпратени тук. Когато постоянно внушавате, че БСП е деструктивна, защото не иска да участва под някаква форма в общо управление, питахте ли тези хора, чието гласове представлявате тук, дали те са съгласни на това? Всъщност, вие скоро ги питахте вашите. И те казаха, че не са съгласни. Защо тогава постоянно внушавате деструктивност от страна на БСП, която не желаяла да участва в общо управление, след като вашите избиратели, които са ви изпратили тук и от чието име говорите, не го желаят? Може ли да ни обясните как така до 25 март се изправяте с лицата си пред едни хора и им казвате, че БСП е антиевропейска партия, а на 27 март им казвате, че единствения начин да се спаси европредседателството е Деница Златева от БСП да остане начело на този пост? Аз не схващам общото между тези две твърдения. Нито катарзиса, който преживяхте за една нощ. Моля ви, как заред така в залата. До 25 март говорите на тези хора, които ви харесват, че БСП ще върне страната години назад и на 27-ми предлагате на БСП най-високия пост в парламентарната република? Обяснение за този катарзис имате ли? Ние имаме. Искате легитимация на бъдещите си решения и действия, с които ние не сме съгласни. И ние няма да ви станем смокинов лист на тези решения. На това, което предлагате, му казвате добра практика. Да, това е практика, но не е добра. Това е практиката на политическата класа, на статуквото и на прехода в България през всичките 27 години. До изборите всички сме един срещу друг, в името на народа. След изборите всички сме заедно, закелепирано срещу народа. Е, ние не приемаме това. Ние искаме промяната. Искаме в тая политика, освен власт, пари и келепир, да има принципи, правила и морал. Затова ще сложим край на тези процеси в българския политически живот. Когато обещаваме нещо на хората, и по тяхна воля сме в опозиция, ще останем такива, но няма да отстъпим. Защото днес се случва и нещо друго важно. В една демократична държава трябва да има и власт, и опозиция. Ние държим на тези принципи. Ето днес се постигна коалиционно споразумение за управление. Вие търсите по теми, дори в това споразумение, национално съгласие. Приветстваме израстването на Атака, на Патриотичния фронт и на НФСБ, днес Обединени патриоти,
до извеждането на евроатлантическите ценности като абсолютен приоритет за България, както и членството ни в Европейския съюз и НАТО. Имате нашата подкрепа за това. Приветстваме поставянето на най-важно място в това споразумение на председателството на България на Съвета на Европейския съюз. Но и да е ясно, и тук става вече въпрос за демократичната държава, за отговорността, да е ясно, че в тази коалиция, така както е подписано, решенията се взимат в консенсус. Тоест, уважаеми български граждани, от днес нататък политическата отговорност за това, което ще се случва в държавата, се носи от Бойко Борисов, Валери Симеонов, Красимир Каракачанов и Волен Сидеров. Така се случва в демократичната държава. Това е управлението, но това е и отговорността. Ако вие от тук нататък обеднявате, ако вземат нов заем, ако не се чувствате сигурни на улицата и в домовете си, да се знае и да е принципно. Кой носи политическата отговорност за това?